Миналата година беше прекрасна за мен, защото за първи път се качих на подиум, мъжки подиум за мъже, състезавах за първ път и то доста успешно и съм благодарен на треньорите, че ме подкрепиха през цялото това време. Очакваше ли такива резултати през изминалата година? Резултатите са очаквани, но на европейското първенство не се развиха точно както желаехме. Има ли някаква така тъга, че си на второ място, не на първо, и това твоята, така, как да кажа, амбиция за по-добро класиране за следващата година ли ще е? Или? Еми, малко се чувствам недооценен като цяло, но все пак съм благодарен на всички журналисти, които гласуваха за мен. Надявам се до година да съм първи, да. Какво ще ти помогне именно това признание? Ще ме мотивира все още за по-добра постиженията си тази година. Вид новините, които идват от Международната федерация от МОК за смяна на категорията, вече мислиш ли и на къде се ориентираш? Да, дори вече съм решил. Ще бъда на категория 89 до 89 кг и така. Колко трудно ще ти бъде, доста килограми трябва да качиш? Еми, ние почти вече сме се справили. Ние го предвидихме малко предварително, че ще се махне тази категория и работихме по въпроса. Как е конкуренцията и имаш ли представа вече? Вероятно, щом си я избрал и щом работиш тази насока, знаеш какво те чака? Еми, конкуренцията все още не може да се каже каква ще е, защото до сега тази категория беше неолимпийска. В неолимпийската категория са малко по-слаби резултатите, но сега като е олимпийска ще се вдигнат и резултатите. Но се надявам да се справя. Колко по-мотивиращо е, понякога по-мотивиращо може да е да си втори, както знаеш и ти, за следващата година. Имаш ли го това? Мина ли ти през ума, че до година искаш да си първи? Еми, да, мина ми през ума и да не се случи.